на всички. Искам да приветствам Радостина за тази прекрасна премиера и за това удоволствие, което ни създава. След доста вълнуващата мултимедия и при факта, че в тази зала на Радио Варна изключително рядко имаме удоволствие да видим толкова много хора, които са почитатели на словото, на изкуството, на пътя, духовният. И да я поздравя най-вече за избора на редактор. Мисля, че това е единствения, най-логичен и така респектиращ избор. И в тази връзка, тъй като сме се събрали все пак поети на Варна и почитатели на поезията, се радвам, че моето желание да прочета това стихотворение избор съвпадне с този на Радостина. Следващото стихотворение – Поетите на Варна. Моряшкото сърце на Варна прииждат бели кораби с любов. И сякаш шепот на китара събира хората на словото. Те могат да гравират в пясъка изящните си мисли с миличка. Душите им света огласят в житейската синусоида. Поетите на Варна плачат, но следват стъпките на лятото. С малките си земни крачки догонват много пъти вятъра. И себе си откриват в него, когато шеметно лучат епохи като цветни кегли с невинно творческо юмруче. Надяват се да вземат болката на другите, да я надпеят. Поетите на Варна, морска сол, през лятото пречистват Кея. Така цветя ще изпълня душата и пространството, аз така съвсем символично, понеже е целуната в бокс с талант, който ни дава, както и госпожа Нягова, подаряваме ни целувки, защото нейната поезия е една прегръдка за нас.